Хора, моля те, изгледайте това видео и го чуйте. Това е за Лавбер. Лавбер е някаква китайска компания. Проучих в интернет. Ако искате повече да знаете, абонирайте се за това каналче, за да получавате всеки месец или всеки ден известия, за да изпускате една хубава и готина новина. Сега ще ви разкажа факта за Лавбер. Лавбер е, както казах преди, китайска компания, която може. Линшо и отбора, те са спонсори. Те са купли и на тях им дават те да рекламират този продукт. Пуканките, там има палмово масло. Както всеки от вас знае, това е много голям вредител. Опасно за живота. Както шоколадите Лавбер. Затова, хора, моля те, в Лавбер има отсветители. Те отсветяват езика. Един път ми стана лошо. Пробвах на боя. Ето сега, като ви разкрих истината, ясна ли ви е? Моля ви се, така света ще е по-хубав. Това са светители на пуканките. Тези цветните, там има и палмово масло. Не във всички пуканки има палмово масло, и в Лавбер, но в Лавбер шоколадите ги правят заради картинките и ги правят с палмово масло. Защо? Милка няма палмово масло, а имат краве масло, мляко. Защото тези са по-известни. От коя година са? От 1994 Милка. А Лавбер от сега, от 23-24, да, не се лъжете. И Линшо и другите, това не е истински. Вие не сте истински. Спрете да мамите децата. За антистудио, за обувките, да. За вашата стока, да. Но за тези продукти това не е истина. Казвам чао. Ето, да ви е ясно. Знаете всеки път, че ще слитат нови новини, които аз бих представила. До нови срещи, хора!